младичко мъжленце, какъв искаш да станеш? Манекенче, да сменяш разни шарени парцалки, да те щракат с големи фотоапарати, как мачкаш малки мацки с близалки, по реклами да те снимат с кабинко енгащенце и лелечките да ти пляскат. Вау, какво хубаво депенце! И ще мрънкаш, предлагат ми 1000 и жени и мъже, не знам какво да правя. А после съм била кучка, защото не се връзвам на такива. Живея по мои правила и още вярвам в любовта, а после съм била кучка. We like the vibe of that. We don't know what the hell it was about, but на тази песен не знам за какво ставаше въпрос по дяволите, но ви показва това настроението на тази песен, че добрият хип-хоп може да бъде направен на всеки един език, което е наистина много интересно. И начинът, по който вокала атакуваше песента, ми хареса. Нямам никаква представа за какво ставаше въпрос в песента, какви бяха думите, но някак си ни хареса. Някак си така един хип-хоп се получи. От ритмична гледна точка беше много добре. Рапа работеше много добре с бита. Много добре начин, по който се случваха нещата. Не знам за какво беше тази жена, но звучеше така доста ожесточено. Имаше секси момент, беше фънки. Усетихме тук има нещо, което ни трябва, нещо, което е по припева. Тя не е златотърсачка. Тази жена не е златотърсачка, но има нещо тук. Да, много ми хареса, беше брилянтно. Отбелязах на Стивън, че казах му, че това вероятно е женски гангстерски рап български. Бил съм прав, значи. В началото звучеше като Ману Чао. Звучеше като че ли използвате клаксони, все едно сте някъде на светофара, след това имаше нещо от MIT, след това имаше нещо от Little Kim. Съгласен съм, че няма припев, но това може да бъде добавено винаги. Но да, това наистина просто ритъма беше и ми е в главата все още. Много добре. Фантастично, наистина. А какво е името ти? Анджи. Супер. Кой е продуцирал тази песен? Сама си я продуцирала, така ли? Всичко сама си направила, така ли? Всичко си направила сама. Много добре. Всичко си прави самичка това момиче. Foxy Lady е всъщност една песен на Джими Хендрикс, да не се притесните нещо. Звучеше много секси. Това е комплимент, просто да знаете. Тук имате фенове след публиката. But I mean, here's the thing: we wanted to listen to everything, not knowing what. Oh, sorry, we wanted to listen to each song. Искахме да чуем всяка една песен без да знаем кой е правил. И всичките и ние тримата разбрахме, че това е нещо, което звучи много добре. Има фънки момент. Да, звучи. Искам да танцувам, да. Искам да го чуя как той свири на китара и аз пак да свиря и аз на колена. Да, много добре, наистина беше яко.